Сивобелият бог. Автор – Ария Зиези. 3000 години от сътворението на света. Имаше гиганти по българските земи. Високоинтелигентни с остър ум. Те построиха всички градове в голямата България, та и по света. Тогава Творецът не беше забравен от хората, беше почитан и благословен. И той бе благосклонен към тях. Даваше им изобилие от храна, земя за посев, а те измислиха технологията. Тази технология им бе дадена от Коронзон, което е истинското име на дявола и неговият легион, които хората наричаха демони или паднали ангели. Те бяха всички духовни същества, но можеха да се материализират и да приемат всякаква форма, но истинската им форма беше навлечуго. Когато Коронзон видеше Господ, веднага изчезваше с легионът си, но тогава гигантите не бяха толкова покварени. Единствено, което приеха от Коронзон, е технологията и нищо друго, което той им предлагаше. Имаха лазери и тези същите направиха Божиите очи с лазер в пещера проходна. Понякога Господ приемаше човешка форма и слизаше при хората на земята. Движеше всред тях без да бъде разпознат. Тези хора бяха високи от 3 до 20 метра, на някои главите им стърчаха отвъд облаците, където стигаха короните на дърветата. Беше им тясна господнята земя, всред гигантите движиха също хора джуджета. Техният ръст стигаше от 50 см до 1,80 м. Често бяха стъпквани от изполините, та се наложи да си направят подземни градове, за да живеят там и да запазят живота си. Така те свикнаха с долният свят и спряха да излизат на повърхността. Вземаха вода от подводните реки. Някои от тези джуджета живееха в пещерите. Рисуваха картини и оставяха спомен за бъдещото поколение. Рисуваха това, което са видели. Спомен в наши дни за това е мадъра. Тези пък, които си направиха градове под земята с много стаи и килери, не знаеха що да сторят, когато минеше някой от онези високите, защото цялата земя се тресеше от стъпките им. Двата вида човеци бяха много нещастни. За изполините настъпи денят, в който имаше недостиг на храна. Чудовищата от моретата не ги задоволяваха вече, а и рибата изчезна. Обраха всички плодове от гигантските дървета, които бяха стари колкото света, а тези, които живееха под тях, много трудно си намираха храна. Едните живееха в страх, а другите умираха от глад. Народът беше многоброен колкото звездите на небето. Когато Творецът не движеше сред българските земи, дяволът отново се показваше сред хората и започна да сее поквара и да ги изкушава. В един светъл ден, Господ реши да слезе отново да се разходи по българските земи, но за Господ един ден е равен на 1000 човешки години. Когато Господ кръчеше сред земите български, разбра, че всичко се беше променило. Нямаше спомен от добрина, преданност и вярност от страна на човеците. Очите им бяха с празен и дивашки поглед. Един от изполините се казваше Тумим и Господ Сивобелият бог го повика. Тумиме, де си? Ела при мен. Тумим не искаше да се появи. Тумиме, що се срамиш ти да дойдеш при мене? Виждам какво зло сте направили. Тумим ще не ще отиде. Кажи, татко, що искаш ти от мене? Рече той. Много съм ядосан на вас, изполините. Дадох ви всичко, що имате, а вие сте изяли джуджетата. Кой? Ви научи да ядете месо и да правите това, Тумим наведе сините си очи надоле, знаейки за вината на своите събратя и не знаеше що да отвърне. Ами, ние е такова. Ами ние, татко, нямаше що да ядем вече и почнахме да страдаме много от глад. Стомасите ни къркуреха и мина дяволът, та ни научи да ядем месо. Тебе те нямаше и не дойде при нас, та да видиш в какво състояние сме. Ах, ах! Не можахте ли да ме повикате? Знаете колко съм зает в моето царство с ангелите. Как можахте да сторите такъв грях? Прости ни, господарю. Ние знаеме, че много съгрешихме. Дяволът ни научи така, както ти казах преди. Ех, какво да ви правя? Ами вие не оставихте нищо живо на тази земя. Нито плод, ни семе, нито риба в океаните. Джуджетата ми бяха най-мили. Всички сте ми деца. Мои създания. Господ седна на върха на планината Орбелус, приведе се напределеко много тъжен, сбърчи вежди и заплака. Дълго плака Сива за опустошеното му творение, а сърцето му се сви от мъка. И така както Тумим и неговите сънародници бяха пресушили реките и моретата, от сълзите на Господ се появиха реките в Орбелус и потекоха по цялата земя българска и стигнаха до празното корито на Ефрат в Мезопотамия. Днес Орбелус се нарича Пирин. Творецът забрави за царството си небесно. Остана там, където беше седнал, а децата му обикаляха и поваляха всичко, дещо имаше от бяс. През това време противникът му се беше качил в царството Господне, като сбра всички ангели. Виждате ли, що за баща имате? Колко е мекушав. 3 години стои на онзи връх и не помръдва оттам. Ангелите бяха обезпокоени и се споглеждаха помежду си, ама ти, що дириш тука?
Нямаш ли страх от него? Ха, ще имам страх. Че как да имам страх от такъв, който даже забрави отде е дошъл? Забрави. Служителите си дори. Как ми е жал само за вас? Че, защо да ти е жал за нас? Той ще се върне. Няма нужда да се тревожиш. Няма да се върне. Потънал е в скръб за джуджетата и вече 3 години реве. Робата му е цялата мокра от сълзи и е подгизнал от вода. Слаб е. С това мекушавото сърце не става за ваш господар. През това време архангел Михаил го нямаше, беше по дела и дяволът реши да се възползва от случаят. Той си беше наумил, че всичко трябва веднага да стане негово чрез лукавство и подлост. Слушайте, каза той, като се наведе надолу и да почеше коляно и ги поглеждаше с повдигната една вежда и с насмешка. Стоите тука сами, а царството ви няма господар. Онзи там ви изостави и се вижда, че обича повече джуджетата от вас. Дайте да се сберем и да го премахнем. За какво ви е такъв? Ще ви дам по красиви крила и всичко, що пожелаете от мене. Не го чакайте да се върне. Доколкото разбрах, решил е да стои на земята, а аз си нямам дом. Хм. Че ние за какво сме ти? Нали си имаш легион? Рекли летящите. Имам Аматоо, малко са, а аз имам дела да върша. Между другото той каза, че не ви иска и не ви. Обича вече и също, че няма нужда от вас. Ангелите в купом започнали да се съветват и решили накрая да тръгнат с дявола. И слезли на земята. Дяволът им рекал, нека сега да го убием и земята ще стане наша, както и горното царство. Дяволът привикал целият си легион и заедно с тези ангели, които можа да измами, извади оръжие срещу Господа Бога, а той сам беше останал. Започна огън и жупел, а Бог остана изненадан от всичко, което се случваше. Архангел Михаил като разбра, че има заговор срещу белият Бог, сбра малкото ангели, които останаха на небето и ги поведе надолу. Огън и жупел се сипеше навсякъде, а изполините побеснели подвластни на дявола и те водиха заедно с черният бог тази битка. Сива белият бог ги порази всички с гръм и мълнии и ги прокля завинаги да живеят под земята и никога повече да не се показват навън. Тогава по това време, когато се случи тази война, имаше 4 луни и 2 слънца. Белият бог унищожи едното слънце, а черният бог в гневът си унищожи 3-те луни. Засякоха се слънцето и луната. Луната застана пред слънцето и не помръдна оттам цели 2 дни, а 2 дни се равняват на 2000 години. Стана мрак и студ и лед покри земната твърд. Нищо живо не остана. Водеше се тази люта битка точно 3 дни, което се равнява на 3000 човешки години. И тъй Коронзон се скри под земята от страх, прокълнат и повече се не показа. Сива порази изполините с сяра и те се вкамениха. После се оттегли и си почина. Никога не можа да забрави за смъртта на малките си дечица, а те бяха чисти душевно и не знаеха, що е омраза. Изпитваха само любов. И тъй наслед време той каза, нека има светлина. Луната се оттегли от слънцето. Нека има злак и трева, рече пак. Земната твърд позеленя и изпълзяха отново дървета с големи корони, но не бяха вече тъй големи както преди. Създаде животните и накрая хвърли погледа си към Тракия, което винаги е било област на България. Не мога да съм сам без милите ми дечица. Ще им дам всичката си любов. Те ме обичаха истински и никога не се оплакаха за това, че живеят под земята. Нека да ги създам. Господ духна към Понтийско море, което е днешното Черно море, и стана вихър. Водният вихър се забърка с пръста и така се появи първото джудже с височина 1 метър и 70 см в Тракия. Няма невъзможни неща за творецът. Създаде и жената. Мъжкото джудже го кръстира, а женското е мада. И така Сива остави земното царство и се възкачи отново на престола си в събота и заспал морен от труда си и всичко, което направи. Каза на Михаил да пази рая и да не допуска никой да го безпокои. През това време човеците отново се учиха на работа, строене и как да оцеляват през студените зими. Научиха се от кожи да си правят дрехи и с конопени въженца да си зашиват дрехите, научиха се на четмо и писмо, решиха да напишат една дебела книга за всичко, що се е случило по онова време и за големия бой. Писаха и за гигантите в първите 5 книги и решиха да я нарекат на един не много стар български град Библос, минаваха годините в грижи за семейство, деца, дом и всичко, каквото си вършеше човекът. Едни се раждаха, а другите умираха от старост. Настъпи лето Господне 7535 според българският календар, което е 2022 година според един друг календар, който не беше на джуджетата. Черният бог се възползва, докато белият бог спеше да изпълзи от дупката си, направи много войни през всичките тези години и човеците да се избиват помежду си, като властваше над тях. Създаде си също църква и си постави цар в тази църква, който да му служи. И така този цар се нарече татко на всички народи или по-италиански папа.
Дяволът често влизаше в телата на тези негови поклонници, като ги обсебваше заедно с легионът си, а и бяха също негови творения. Коронзон никак не спеше и се възползваше от всичкия този случай, за да поквари всичко, що може. Та един ден влезе в тялото на един от папите и го накара да напише лъжовно време, като създаде фалшив календар. Тъй времето се измени и човеците забравиха за календара, създаден по Словото Господне. Приеха Грегорианският календар. После направи тъй, че завладя цялата земя. Създаде също хартия с картинки, които нарече пари. Също направи хората да забравят за спящият горе и ги излъга, че не съществува. Тъй като вече всичко живо по земята беше зарубено от техният папа и работеха от зори до късен мрак, че да изкарват пари, инак папата няма как да богате на техен гръб, както и всеки, който е обладан и служи на него. Те пък обладаните се нарекоха масони. И тъй във Варна, един прекрасен град, живееше мъж на име Марин. Имаше бизнес, храна, яхти, скъп дом. Всичко беше лукс. Отделно имаше други имоти. Нямаше семейство, за какво му е. Можеше да си позволи всяка жена за една вечер, която си поискаше. Един ден, както си вървеше из центъра на града, видя една баба седнала да проси и държеше Библия. А Марин, без да знае, винаги имаше компания с него. Беше едно влечуго от легиона, което движеше невидимо до него и никога не го напускаше. Викаха му наблюдател. И нали му даде богатство, тъй не се отдели от компанията си, щото тялото на Марин беше негова къща. Влизаше в него и излизаше, когато си поиска. А Марин не беше цвете за мирисане. Занимаваше и със странични неща. И тъй Марин, като видя бабата да държи Библията и да проси, го хвана гняв. Ти, какво си седнала тука? Не те ли е срам да просиш? А бабата си имаше име. Наричаше се Ара. То име идва от старото име на България, което е Ария. Епа, синкото, много лоша работа. Сите ми внуци измреха, дедото и той умре и аз останах сам сама. А имах един внук, той се ожени за една девойка и си замина. Че мене кво ме интересува това, отвърнал богаташа. Питам те, не ти ли е срам тука да седиш толкова стара и гола, че и да просиш? А тая Библия кво си е стиснала? Ха-ха. Тото и за музея. Никой не го чете, присмя се нагло и я сочеше с пръст. Запали си цигара и застана като някой бе ръба с голямо самочувствие и подигравателен поглед. Еми, баба, аз съм много стара, колко ми даваш като ме гледаш? Ами колко? Давам ти 100 години, рекал, виж сега. Външният вид лъже много, ама нека ти разкажа нещо. Искаш ли? Фу, аз се питам едно, тя друго ми разправя, помислил си Марин. Бабо, не тищ историите. Ще ти дам всичките си пари, ако се махнеш от тука, а и тая Библия много ме дразни. Много ме е срам от тебе, като те гледам тъй гола тука и да ни излагаш нас гражданите. Чей си нагла? Просиш за милост. Чак отгоре те чух като викаш. Ревеш на умряло. Нас много ни е срам от такива като тебе. Казала Ара, мене не ме е срам. Седя си тука и си прося за милостиня. Милост искам аз. Не друго. Библията нема да я махна. Тя ми пази гърбината със словото си. Абе, виждам как те е опазила тебе. Дърта си, просиш и си гола. Виж се. Даже нямаш риза на гърба. Само по чорапи си. Добре де, баба, искаш ли се да ти разкаже история? Марин си рекал, тая пък какво ли толкова има да ми каже. Добре де. Разказвай. Ама после ти нареждам да се махнеш от тука и да скриеш тая Библия, че очите ми вади. Пък той бил обсебен, ама не знаел. Бабата му ръчила да го пита, ти отде си, синко? О, аз имам много места, дето живея. Живея в Израел, във Ватикана, в Русия, Америка и навсякъде имам имоти по целият свят. Хихик, почнал да се киска. А ти си богаташ, а аз съм бедна. Виж сега, чедо, като ме гледаш така, първо ще ти кажа, че не съм на 100 години. Е много, много, много съм стара. Ще ти разкажа моята история. Момъкът се настанил удобно и почнал да слуша. Бях най-красивата на света. Млада и хубава. Всичко си имах. Бях най-богатата на света. Имах много деца. Те пък моите деца родиха много внуци. Имах много внуци и внучки. Живяха на моя гръб. Аз ги хранех, грижех се за тях. Давах им всичко, дето имах, и любовта им си дадох. Всичката. Много ме обичаха моите внуци, ама се зажениха всичките и създадоха много потомства. И аз пак, понеже съм добра и ги обичам много, им давах хляб, жито, къщи им купих и земя им дадох, ама словото го не забравях. Зная, че имам татко. Никога не съм го виждала, а аз съм майка на всички. Тея, дето ги създадох. Ах, чедо.
Какво ми се случи само ако знаеш, почнала да ридае. Старицата. Кажи де. Какво ти се случи? Ами то, като си взеха моите внуци и внучки, мъже и жени от чуждите земи онези дойдоха у дома и почнаха да живеят с мене на едно. Съградиха си къщи и разни други сгради на земите ми и почнаха да ме прилъгват, че това ще направят за мене, онова и аз им повярвах. Понеже съм добра. И продължавах да се грижа за всички. В един момент те се обърнаха срещу мене и почнаха да ме тъпчат. Да викат, че съм подла и зла и, че нищо не става от мене. Казваха, че съм пропаднала и грозна. Не съм се грижала добре за всички. Наричаха ме егоистка. Внуците и внучките ми взеха да ме напускат и да бягат по чуждите земи, а на мене ми откъснаха ръцете и краката у нея, дето останаха тука. Събориха всичко, дещо имах и ризата ми свалиха от гърба, а бях огромна жена и красива. Имах си даже и корона, ама и нея ми взеха. Ай, ай, ай. Колко ми е тежко, синко. И какво стана после? Корона пък що имаше? Ами аз нали бях майка на всички и ми викаха църкиня и носех корона на главата си и три кучета имах големи с големи гриви, движеха едно време по земите ми, сега ги рисуват на парите, ама не се. Бях се омъжила аз за един. Симеон се казваше. Та той живя много дълго и умря и аз останах сама, цялата ми челяд е от него. Внуците ми заминаха по чужбина и не се върнаха повече, а синовете ми измяха тука. Те поне ме вардеха да не ми се случи нещо лошо. Сега само словото ме варди и всеки, който го изрича, че да се сети Господ, барем се събуди. Знам, че спи от много дълго време в дълбока дрямка. Все се моля да спре да дреме. И понеже нали Марин е обсебен, като чу за Господ, озвери очи срещу нея и много се стресна и ядоса, ама се сдържа едвам и си затрея, да ама много малко хора в нашите дни хващали словото, че да се сетят за Господ, дори го избягвали. Жената продължи своят разказ. Сега съм оскуба на чедо. Виж и коса нямам. Плешива съм. Не ме пожалиха чуждите, а колко много книги имах със знание и история за бъдещото поколение и тях ги нямам вече. Вземаха ми ги. Всичко ми вземаха. И горите ми съсякоха, заводи имах и тях ги събориха, имах няколко села. Там също нищо не остана. Грабиха ме до последно и обеднях много. Сега нямам сила да дишам. Белите ми дробове са отровени от чуждите. Летят днеска в небето и ме тровят с разни химикали. Имах вода преди в земите ми, ама и нея отровиха. Не става вече за пиене. Хлор има в нея. Не е чиста. Ах, как да не плача, кажи ми. Сърцето ми е свито от мъка. Къса ми се душата. Всички мои близки ме напуснаха и останаха само чуждите тука. Искат да ме убият. Да изчезна завинаги заедно само с единия ми внук, който е останал. И той в чужбина. А останалите тука много ме мразят. Ще кажеш, че аз съм виновна за всичко, а бях добра с тях. Със всички бях добра, сега внуците ми измреха. Само. Чуждите останаха, както ти казах, от всички имам само един и той в чужбина. Имам. Правнучка и тя не знае български никак, ама иска да дойде да живее тука. Добре да е, казал Марин. Как се казват внуците ти? Ара отвърнала, амито, ру, ма, са, гър, ит, пал, ру, пак, инт, бри и други. Много са, ама ме оставиха, сега съм седнала тука и прося за милост да се смилят над мене. Не искам да умирам. Сама съм. Аз съм забравена от Господа, а съм на 7535 години. Казах ти. Не съм на 100. Изглеждам по-млада. Някой път като ме видят ми викат, че съм на 681 години, ама не съм. Много съм стара. Сега стоя тука. Викам и никой не ме чува. Всеки ме подминава. То почти не остана никой тука. А аз искам правнучката ми да се върне и да има българи по земите ми. Ама е, чакай, малко. Ти как се казваш, сепнато попитал богаташа. А синко, се казвам Ара, знам само, че татко ми, дето никога не съм го виждала, ме е кръстил Ария. Ама после се родил Болт и имал брат Брен, те били джуджета като вас днес. Не е от онова време, когато първом ходили из полините. Мене ме прекръстили на този цар Болт и ставам от Ария, България. Той ми е името. А на Брен кръщават. Британия, тя е една от внуците ми, ама прати чуждите да ме морят заедно с още. Много. Ах, само като се чуло какво е името на жената, влечугото, дето било в тялото на Марин, го напуснало. Изкочило и хванало за гърлото Ара. Стисна я и започна да я души. Всеки бил сляп и глух, който я подминавал и не е чувал като издавала тихи стонове. Никой не обръщал внимание на случващото. Ара вече оплезила езика. Умирала. Тогава Господ Сива, белият бог, бил събуден от Михаил. Ставай, татко. Събуди се. Страшно е на земята.
развала, поквара, наркотици и са посегнали на Ария. Дяволът е излязал от дупката си, докато спиш, и е хванал за гърлото дъщеря ти. Господ се стреснал. Много се ядосал и слязал на земята. Убил дяволът, а с него Ватикана и целият слугинъж на Ватикана, и спасил Ария. Милото ми дете, оставих си сълзите на тебе, а аз те създадох, как се посмели да ти посегнат на теб и джуджетата ми? Прегърнал и заплакал. Тогава от сълзите на Господ се появил дъждът и дал слово. Никой никога да не посяга върху България, иначе ще го сломя отново. И тя раззеленяла, а джуджетата, които си спомнили за земята си, се върнали при нея. Никога не е напуснали повече. Или поне тези малкото, които са разчитали на словото и са останали живи според волята Божия. А онези, дето забравиха за Бог и се сещаха за Него само когато им опреше ножа до кокала. Като се сетеха за Него, викаха само «Бог да пази България», ама никой не клекна да се помоли на Бог, че да я пази наистина, както и народът и кратко. Тях Господ ги порази. Те пренебрегваха словото му и сложиха Библията в коша за буклук. Амин.